Започна регистрацията на партиите и коалициите в Централната избирателна комисия за изборите на 4 април. Кой кого изпревари? Очакваните днес на летище София 17 550 дози от ваксината на Pfizer не пристигнаха. Какво възпрепятства полета от Германия? Официално доктор Абдулах Заргар от Исперих получи българско гражданство. Ще може ли да продължи да ръководи общинската болница в града? Жълт код за силен вятър е обявен в почти цялата страна. Ще довее ли южният вятър, сахарски пясък и у нас? Добър ден, това са обедните новини по света и у нас. В Централната избирателна комисия започна приемането на документи за регистрация на партиите и коалициите за участие на парламентарните избори на 4 април. Първи внесоха документите си от Демократична България. По същото време за регистрация дойдоха и Републиканци за България. Какво се случи, ще ни разкаже сега Деси Маркова, която се намира пред ЦИК. Добър ден! Добър ден! Своеобразно състезание се получи тази сутрин. Тук от Демократична България чакаха цяла нощ, за да бъдат първи в регистрацията, но в първия възможен час, 9 часа, за регистрация на партии и коалиции, тук се появиха и формацията на Цветан Цветанов, Републиканци за България. Първи все пак своите документи внесоха от Демократична България. Нямаше проблем и двете формации заявиха, че не се състезават помежду си и че не е това целта, просто така са решили. Припомням, че докато беше шеф на предизборния щаб в ГЕРБ, Цветан Цветанов, преди да направи своя формация, винаги се опитваше да е първи в регистрацията и успяваше в това, явно е решил да продължи тази традиция. И така от Демократична България заявиха, че тръгват на тези избори с намерение за пълна промяна. Казаха, че само те биха могли да направят електронно правителството. Чуйте с каква заявка тръгват още. Да обърнем посоката на развитие на страната, да наложим програма за радикална модернизация, от която страната има нужда. Разбира се, това включва нашите приоритети като съдебна реформа, електронно управление и отстраняване от властта на ГЕРБ, Бойко Борисов, ДПС, Делян Пеевски, Доган. Това са ключовите ни приоритети за тези избори. Републиканци за България заявиха за това, че очакват да бъдат в следващия парламент и да са незаобиколим фактор. Казаха, че ще започнат да представят своите секторни политики до седмица. Чуйте с каква заявка тръгват те на тези избори. Ние тръгваме с сериозни намерения да бъдем незаобиколим фактор в следващия парламент и да можем да изпълним обещанията, които ще дадем по време на предизборната кампания. И затова всички колеги от страната и всички експерти по секторните политики до седмица започваме представянето онлайн на всички секторни политики, като ще започнем с съдебна реформа и ще започнем с българите, живеещи в чужбина. Регистрацията стартира днес, а крайният срок за регистриране на партии и коалиции за следващия парламент е 17 февруари в 17 часа. Благодаря ти, Деси Маркова, с новините от ЦИК. Изписаха за домашно лечение момичетата, които пострадаха по време на пътуване с влак край Пловдив, отхвърлен камък по стъклото. Извършителите се още се издирват. Пред БНТ говори кондукторът, който бил на смяна по време на инцидента, когато композицията се движила с 100 км в час. Оказва се, че това е пореден подобен случай, обясниха от Български държавни железници. Още за проблема ще разберем сега от Нели Ангелова. Добър ден! Ремонтното депо, където пострадалия вагон вече е ремонтиран и предстои да бъде пуснат в експлоатация. Само от началото на тази година има 5 подобни инцидента. През 2020 те са били 79. При такива инциденти са пострадали не само пътници, а и трима машинисти. От БДЖ уточниха, че най-често извършителите са деца и затова не могат да понесат наказателна отговорност. От БДЖ са потърсили съдействие от полицията, защото това не е единственият проблем, с който се сблъскват. Поставането
Хвърлянето на предмети по релсите също е много опасно и води до повреди. Какво може да причини хвърлянето на камък по движеща се композиция? Говори кондукторът на влака. Инцидентът е станал в събота вечерта, минути след като влакът от Пловдив за Димитроград потеглил. В това време кондукторът е в другия вагон и чува само писъците на момичетата. Едното момиче се държеше за главата, защото била ударена в главата от камъка. Другата беше порязано от стъклата по бузата и по челото, но и двете момичета бяха адекватни в съзнание. Влакът е престоял на гара Крумово близо 40 минути, за да бъде оказана медицинска помощ на пострадалите пътнички. След преглед в болница, момичетата са се прибрали по домовете си в Първомай. Според пътуващите са извадили голям късмет. Камъкът беше голям колкото юмрук. Дори имаше следи от кръв. Самите пътници нямаше истерия, нямаше паника, но определено имаше голямо смущение. Ръководството на БДЖ е потърсило съдействие от МВР, защото само от началото на годината за пети път става подобен инцидент. Начални влаковете и кондукторите са обучени да оказват съдействие при такива случаи. Във всеки начални влак има чанта с медицински материали за първа необходимост, превързочни материали и лекарства. Така че всяка превозна бригада има това нещо в себе си. Повреденият вагон вече е ремонтиран, уточниха още от българските железници. Първа за годината полицейска операция на пътната полиция съвместно с автомобилната администрация. Акцията ще се провежда на територията на цялата страна до 14 февруари. А за какво ще следят пътните полицаи, ще разберем сега от Йоана Миналова с повече подробности. Добър ден! Този път акцията на пътната полиция е насочена към шофьорите на тежкотоварни автомобили и на автобусите, като акцент на проверките няма да бъде само скоростта, а и документацията и товарите. Ще бъде следено дали пътниците в автобусите са с задължителните предпазни колани, като глобата за неспазване е 50 лева, припомниха от пътната полиция. Ето и детайли за какво ще бъде следено. Ще се проверява за спазване часовете за почивка и шофиране при професионалните водачи, спазването на скоростните режими, употребата на алкохол и наркотични вещества от водачите, също така за изредността на документите на водача, автомобила и товара също така. При последната такава операция в края на миналата година са установени над 3000 нарушения на шофьори на тежкотоварни автомобили. Като най-много нарушения са засечени в Пловдивско, съобщиха от пътната полиция. Благодаря ти, Йоана Миланова, за акцията на пътната полиция. Доктор Абдулах Заргар получи удостоверението си за българско гражданство от правосъдния министър. Българската национална телевизия първа ви разказа историята му. Лекарят, който доскоро управляваше болницата в Исперих, благодари за подкрепата, която получи от хората и държавата. Церемонията проследи Иво Никодимов. Добър ден, Иво. Доктор Заргар ще се върне ли да управлява болницата в Исперих? Добър ден. Чисто формално вече няма причина доктор Заргар да бъде управител на лечебното заведение, тъй като той вече е български гражданин. Остава само да си извади българските лични документи. Дали ще се върне да управлява болницата в Исперих, за доктор Заргар се оказа, че не е важно. Той каза, че за него важно на първо място е болницата да работи добре и да няма проблеми с нейното съществуване. И на второ място за него е изключително важно да продължи да помага на хората. Избор, който оказа се доктор Заргар съвсем съзнателно е направил, когато е трябвало да избира между това да бъде лекар в Великобритания и лекар в България. Колебаех се, но после разбрах аз за какво съм станал лекар. Да помагам. Сега в Англия да сем, да ни сем, държава е богата. Те ще намерят доктори. Но като видях, хората изстрадат от едни банални неща, които един обикновен ортопед може да ги лекува. И на мен ми даден една възможност, нали, да помагам. Това щастие никой не трябва да пропусне. И така и стана. И като живеех там, такова уважение от местни хора, че
Аз усещам както у дома. С този акт искаме да изкажем благодарността на всички жители на територията на областта, която помага. Защото вие не помагате само на града, на всички, които живеят в областта, област Разград, даже и извън нея. Доктор Заргар благодари и за помощта, която е получил от Българската национална телевизия, която първа разказа неговата история и след която се е така задвижила с по-бързи темпове процедурата по даване на българско гражданство. Той е категоричен, че при всички положения ще остане да работи в Исперих. Благодаря ти, Иво Никодимов, за историята на доктор Заргар. С около 40% са се увеличили новите случаи на коронавирус за последните две седмици. Това отчете председателят на Националния оперативен щаб. Венцислав Мутавчийски съобщи, че област Ямбол отново е в червената зона. Най-ниската стойност беше 80 на 100 хиляди. Сега в момента е 128 на 100 хиляди. Очевидно сме в началната фаза на подем. Идеята е с мерките, които прилагаме, този подем да не е експоненциален, да не е прекалено бърз и прекалено голям. Нека да помолим още веднъж хората, не се събирайте, отворихме моловете, отворихме магазините, за да може да се разхожат. Не се събирайте така масово. От сутринта всички доктори от това се оплакват. Последните дни се разпространи една неверна информация, че държавата спира заплащането на първа линия по 1000 лева. Това е изключително невярно. Държа да подчертая, че средствата са осигурени за работещите в системата. Такви жълти, такива измислени новини за хората на първа линия, че са абсолютна лъжа. Сега буквално се изваждат всички пари, които има в резерва на държавата, без да взимаме заеми. Към момента, това е изключително важно да се знае, с най-ниския външен дълг, с минус 3% дефицит. Поради лоши метеорологични условия, пратката от 17 550 дози от ваксината на Pfizer срещу COVID-19, която днес трябваше да пристигне у нас, беше отложена. От куриерската компания съобщава, че заради лошото време в Германия към момента не е ясно кога ще може да излети самолетът. А общия брой на поставените дози и ваксини у нас е 57 038, като ваксинираните за последното денонощие са 22. 182 са новите случаи на коронавирус у нас за денонощието. Положителните са близо 7% от направените 2663 теста. Починали са 20 души, а излекуваните за последните 24 часа са 60. 3126 пациенти с коронавирус остават в болница, от които 276 са в тежко състояние. Най-много са новите случаи в София град 80, в Благоевград 27 и в Кюстендил 14. При значителен ръст на заразените с коронавирус у нас може да се наложат и нови рестрикции. Това заяви директорът на Пирогов в денят започва. Той обяви още, че се очаква до края на месец февруари да дойдат около 260 000 ваксини на AstraZeneca и по този начин да се напредне с броя на ваксинираните. За последната седмица случаите на коронавирус у нас са нараснали с 10 на 100. Ако процентът продължи да се увеличава значително, е възможно затягане на мерките. Ако, примерно, се увеличават пак с 10% на седмична база, това не е толкова фатално и в системата може да поеме тези болни. Но ако почне експоненциално да нараства броя на заразените и тези, които са хоспитализирани в болници, това наистина ще не може да се въведат отново някакви рестриктивни мерки. Връщането на учениците в клас било изключително важно. Те си бяха реално в локдаун. Това да учиш вкъщи виртуално, не мисля, че е много добре. Може би около 30% от учителите искат да се ваксинират. Те се оправдаваха, че няма ни достатъчно информация. Ние сме готови да дадем допълнителна информация, каквато искат. В Пирогов около 73% от работещите са вече с така наречения колективен имунитет, преболедували и ваксинирани. И в момента, в който видяхме, че достигнахме този колективен имунитет, рязко намаляха случаите на колеги, които се заразяват в среда. В следващите два месеца ще се засили темпът на ваксиниране в страната. Очаква се до края на февруари да дойдат около 260 000 ваксини от AstraZeneca.
и по този начин бързо ще напреднем и с бройката на вакцинираните. Личните лекари буквално могат да почнат от утре, ако искат с вакцината на AstraZeneca, защото тя е логистично много лесна за съхранение и за употреба. Но това пак зависи какво ще вземе като решение вакцинационния щаб. А от днес в Александровска болница започват безплатни прегледи на хора, преболедували коронавирус с усложнения. И към коронавируса по света. Южна Африка временно спря вакцинирането с препарата на AstraZeneca. Според здравните власти, препаратът не е толкова ефективен срещу новите щамове на коронавируса. Заключението е на база на проучване, в което са участвали 2000 души. Според него вакцината предлага минимална защита при леки и средни случаи. Страната получи 1 милион дози от вакцината, но ще чака препоръките на местните власти как да действа. От днес до 22 февруари в Гърция ще се влиза задължително с PCR, направен не по-рано от 72 часа. Мярката беше удължена, а изключение се прави за шофьорите на камиони. Испания предлага на Португалия да поеме част от COVID-пациентите й. Здравните министри на двете държави са в непрекъснат контакт, а целта е да се облегчи натискът върху португалската здравна система. От днес COVID-мерките се облегчават в Дания, Нидерландия и Австрия. Там учениците се връщат в класните стаи, а в Австрия отварят музеите и търговските центрове. Американският президент Джо Байден заяви, че икономическите санкции срещу Иран няма да бъдат вдигнати, докато страната не се съобрази с условията на ядрената сделка, подписана през 2015 година. Той даде интервю за CBS News. По-рано върховният лидер на Иран, Аятолах Али Хоменей, каза, че Техеран е готов да се придържа към документа, но след вдигане на рестрикциите. Целта на споразумението от 2015 беше да ограничи иранската ядрена програма. През 2018 година обаче президента Доналд Тръмп едностранно оттегли Вашингтон от сделката и наложи икономически санкции на Техеран. Година по-късно Иран отказа да се съобразява с документа и възобнови обогатяването на уран в значително по-големи количества от заложените в споразумението. Междувременно, юридическият екип на Доналд Тръмп се очаква да представи предварителния доклад за процедурата по импичмент. Утре Сенатът започва заседанието по отстраняването от власт на Тръмп. На 13 януари долната камера даде ход на процеса с обвинението подстрекателство към бунт във връзка с нахлуването в Капитолия на 6 януари. Тръмп е единственият американски президент, предлаган за отстраняване два пъти. Няма причина да вярваме, че той действително ще бъде осъден, но той трябва да понесе политическа отговорност пред обществото, като най-задължително това да се случи с импичмент и осъждане. Трябва да се опише какво точно се е случило с историческа цел. Бъдещите поколения трябва да знаят за него и да го изучават, за да разберат как се е стигнало до тук. Минути след началото на съдебното заседание с обвиняем Бенямин Нетаняху, той не призна вината си и заяви, че с подробни отговори на въпросите на прокуратурата в писмен вид разполагат адвокатите му. Нетаняху е първият действащ израелски премиер, който се изправи пред съда. Той е обвинен в вземане на подкуп, измама и злоупотреба с доверие, като делата срещу него са няколко. Ако бъде признат за виновен, Нетаняху може да получи до 10 години затвор. Още теми от света вижте в следващата минута. В Италия. Очаква се днес Марио Драги да представи политическите си приоритети и да обяви имената на потенциални министри от кабинета си. Бившият директор на Европейската централна банка е натоварен от президента Серджо Матарела да състави правителство на националното единство. То трябва да изведе Италия от политическата и икономическата криза след оставката на Джузепе Конте. Шансовете на Драги се увеличиха след като стана ясно, че двете най-големи партии в парламента Северна лига и Пет звезди са го подкрепили, като от Пет звезди са поставили определени условия в замяна на подкрепата си. Увеличава се броят на жертвите при сличането на ледник и последвалото наводнение в индийския щат Утаракханд. Загиналите вече са 14, най-малко 170 се водят безследно изчезнали. Спасително-издирвателните акции продължават. Ледената лавина е скъсала дига на местна електростанция, която е причина за наводненията. Предполага се, че повечето от изчезналите са работници от съоръжението. Стотици военни и парамедици са изпратени в района на бедствието. Няколко хеликоптера транспортират тежко ранените. Към момента 25 души са спасени изпод тоновете земна маса. Цените на петрола се върнаха на нивата си от преди пандемията, след като през миналата година регистрираха рекорден спад. Очакванията са за по-бързо възстановяване на пазара. В момента цената на барел черно-злато варира между 50 и 60 долара, като очакванията са към края на годината тя да стигне 70-80 долара. Въпреки че търсенето все още е по-слабо от обикновено, надеждите с напредването на вакцинацията да се увеличат и възможностите за пътуване.
И отново у нас още по-стриктни противоепидемични мерки въведе операторът на лифтовите съоръжения в курорта Пампорово. За туристите са направени три отделни коридора, за да няма струпване пред лифтовите станции. Всички на лифта трябва да са с маски, а на тези, които нямат, маските се предоставят безплатно. Така обикновено изглежда Пампорово през почивните дни. През седмицата ситуацията е по-спокойна, но за да ограничат разпространението на новия по-заразен британски щам на коронавируса, от ръководството на Пампорово са предприели допълнителни мерки. Във всички станции на лифтовете, както вие виждате, COVID-коридори, навсякъде има COVID-табели, COVID-патрул, който раздава маски, който няма маска, приканва хората всичките да бъдат с маски. Така на лифта всички трябва да бъдат с маска. Ако нямат, предоставя им се безплатно. Чувствате ли се сигурен на Пампорово? Да, много сигурен се чувствам. Всичко е на 6. Със сигурност се чувствам сигурна. Мерките се спазват, всички носят маски. Така че прекарването просто е възможно най-доброто за създавата си ситуация. Макар и малко, тук има и чужденци, но курортът разчита основно на български туристи. И сега към акцентите за времето. Очаквали ни сахарски пясък с оглед на южния вятър, който идва насам. Ще разберем от Владимир Ковачев. Здравей! Добър ден! Оправдаха се очакванията нашата страна да остане по-малко засегната от изключително мощния пренос на сахарски прах. Виждате по-тъмните цветове, които съответстват на много по-висока концентрация на тъпенините, Западните Балкани и дори на север от България. Преносът ще продължи и днес с силният югозападен вятър. В източната половина от страната, също и по северните склонове на планините, са възможни пориви със скорост над 100 км в час. Подробности след малко в прогнозата. Благодаря ти. За разлика от топлата зима, поне за сега у нас, в американския град Минеаполис мразовитото време е вдъхновило благотворителна инициатива. По централните улици и в парковете на града са поставени дънки. И заради минусовите температури те буквално стоят. Идеята е всеки, който види чифт от сините панталони, да дари по $1. Средствата ще бъдат използвани за нуждаещите се в Минеаполис. За мнозина инициативата е забавна, докато други определиха като зловеща. Времето в града ще остане мразовито поне до следващите почивни дни, казват синоптиците. Така че местните жители, които искат да се включат в акцията, имат време. Още актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!